Ти може би не ме познаваш, но аз зная всичко за теб. Зная кога сядаш и кога ставаш. Зная всичките ти пътища. Дори космите на главата ти са до един преброени. Защото си създаден по мой образ. В мен ти живееш, движиш се и съществуваш. Ти си мое потомство. Познавам те още преди да бъдеш зачнат. Избрах те още когато сътворих Вселената. Ти не си грешка, защото всичките ти дни са записани в моята книга. Аз определих точното време на твоето раждане и мястото, където ще живееш. Ти си страшно и чудно направен. Изваях твоето тяло в утробата на майка ти. Подкрепям те още от твоето раждане. Но онези, които не ме познават, те заблуждават. Аз не съм далеч, не съм жесток. Аз съм съвършената любов.